Така. Днес ще правя маточни чашки от восък. За целта имам подготвена студена вода. Добре е да е дестилирана. Дестилирана вода с разтворен мед. Шаблони за направата. Този е от тази страна, от алуминия направен. От тази страна е за направата на маточни чашки, 9 мм. От тази страна, от долната страна е 7 мм. И възходящо нагоре става 9 мм за разширяване на естествени килийки за работническо пило, работнически килийки да бъдат разширени. Наструк е правен. Може да се вземе от магазините. Може и сами да си го направите като този. Този от черешово дърво. 9 мм шаблон и шлайфън. Така. Топящ се восък от разпечатки. Препоръчително да е от разпечатки на водна баня. Не трябва да е много нагорещен. Трябва да се регулира температурата, като се спира и да се пуска котлона. И така, това, което се прави всъщност е при работа с този шаблон. Първо се потапя в разтвора с меда. Доказано е, че при направата на чашките, ако предварително е натопен в меден разтвор, по-добре приемат пренесените ларви. Така, потапя се в разтвора с меда, след това двукратно или трикратно се потапя в восъка, като първият път се потапя най-дълбоко, втория път малко по-плитко и третия път най-плитко, за да се получи изтъняване в горната част на маточната чашка. След трикратното потапяне се потапя в хладка вода, казахме дестилирана, и чашката с ръка се отнема от шаблона и се поставят в който и да са за съхранение.